И здравейте на всички! В днешният клип ще ви представя нашата почивка, която си направихме на 1.7.2024 година на язовир Голям Беглик. Намираме се на 1528 метра надморска височина и ще продължим да ви показваме как си прекарахме през този ден. Приятно гледане! Нещо да вметна преди да започнем с самото видео, че през цялото време, когато снимахме, аз не виждах горе-долу какво се случва и нямам поставка за камерата да се сложа на чело или на гърди, така че съжалявам много за това, че няма да имаме хубава гледка през цялото време и звука не е много хубав, защото все пак снимам от екшън камера. Да. И здравейте на всички! Включвам се отново с нашите обитачи. Сега ще ви покажем всъщност какво правиме в момента. Правиме огън. Сега ще ви покажа всъщност как сме се организирали. Тук сме си сложили каяка и падалборда и сме си сложили, използваме го като маса. Тук ни е палачицата съответно. Тук сме си сложили всъщност всичките провизии, които са ни. Това ни е опълнатата тента. Аз и тати ще стоиме ето тук и ще си хафваме и ще си направим една божествена почивка. Това е язовирчето като цяло. За вечеря ще си направим кюфтенца, заедно с салатка, домати и краставици. И като цяло това не е нашето лагерче, което сме си го спретнали. Също така имаме и соларен панел, с което да си зареждаме телефоните. Съответно си имаме и пауърбанк. Вече сте видяли кадри от нашето приключение във водата. Също така сме си направили едно много хубаво флагче, на което пише Велико. То всъщност е от Велко и Кожухаров, само че на мен ми викат съкратено Вели и понеже съм Кожухаров и се сформира едно Велико, което е Велико. Може да е Велико, който не му харесва Вели Кожухаров, значи може да е само Велико. Велико, да.